Здравейте! Сега ще разгледаме двете команди за сепариране на прътите в отделни чертежи и за сепариране на сеченията на прътите в отделни чертежи. Те са тук в долу глас под менюто. Ето пръти към отделни чертежи и сечение на прътите в отделни чертежи. И за двете команди първо трябва да имаме създадени пръти, а ние ги създаваме ето bend, освен 3 така, казваме същия блок, този леер и да кажем примерно 50 от края. Ето тук дори можем да ги видим реалистично. Сега вече можем да започнем с сепарирането. Айде първо ще сепарираме отделните пръти, всеки прът в отделен чертеж. Добре. Задаваме темплейт на чертежа. Показваме къде, в коя директория да я изхода. Можем да сложим някакъв префикс, някакъв суфикс. И сега този да работи бързо ще се скрие екрана и би трябвало да е готово. Сега ще видим какво е станало. Така, я да отворим тази директория, която посочихме. Така, New Folder. Ето ги чертежите на прътите. Айде да видим този какво представлява. Ето какво представлява. Това е 3D на пръта в позиция 0. Ето го синия прът. 0 би трябвало да е на средата на пръта. Така. Реалистично изображение. Добре. Смятам, че тази команда горе-долу е ясна. Айде сега да изтриеме те, защото на техно ще ползваме мястото да слагаме друг изход. Така. Айде сега да кажем другото сепариране на сеченията на прътите. Тук се използва, за да се види как е пръта спрямо прозорците, да няма някъде пресичане на пръта с прозорците. Но то изисква в сетингите да се посочи, че ще се работи с двойни прозорци. Посочваме в сетингите, махаме отметката, това означава, че ще работим с двойни прозорци. Така, ето, пак показваме темплейт и мястото, където ще записваме. Окей. Префикс name, суфикс name. Айде сложим 50. Горното стъкло, този 50. Дебелини на стъклата на долното и горното и нека равнината минава на 50% от началото. Това е средата на пръта. Ето започна да ги прави. Така, я да видим сега какво получихме като изход. Добре, я да видим сега. Тук е само един прът, вижда се сечението, всъщност това е периферен прът, вижда се сечението. Къде е? Червената линия всъщност е по нормалата на пръта. Можем да завъртим малко, защото това е тримерен образ. И ето ги всъщност и стъклата, и пръта, и къде с жълто е показан номера на триъгълника, а и сечението на равнината с стъклата. Сега да отворим някой чертеж, в който има не е периферен прът. Ето тук не е периферен прът.
Така, вижда се как е сечението на пръта спрямо стъклата, виждат се номерата на триъгълниците, на жълтия и на зеления. Ако го завъртиме, пак ще видим тримерната картина, защото тук всичко е в 3D. По този начин може да се разсъждава за положението на пръта спрямо стъклата. Можем тук да зададем вюто да е реалистично. Ето. В общи линии това е.